слаба, виж. А? Ставите бе, яще бе. Друго сега не е. Я дръжте бе. Какво става? Много ли? Дръжте така. Еба ти пишман майстор. И това на път да се скъп. Не. А това като се скъса, какво става? Може да почва да се върти. Може да почва колко си. Не почва да се върти така. Това го държи и налево на десна. Значи от тук нататък много внимателно трябва. Много да забравяш. Това е заради шпера. То чак пак ще трябва да хора да попитам. Добър ден! Я пусни. Я бутни налево на десна. Не, майка му е мръл.